приключихме. Тези фрагменти са много малки и няма нужда да ги разбираме. Тези фрагменти в никакъв случай не могат да се разбират проблем. Доктор Томов току-що приключи първата операция с новия лазерен апарат. Какво може да кажем за нея? Първата операция за нашето отделение с новият апарат приключи успешно и мога да кажа изключително бързо. Става въпрос за пациентка на 70 години, която преди 2 седмици постъпи в отделението в условията на спешност с много силни болки в дясният хълбок и с доста висока температура в къщи преди да дойде при нас. Оказа се, че бъбрекът е запушен. По-късно установихме, че бъбрекът е запушен от камък, може би около сантиметър, сантиметър и половина. Наложи се в условията на спешност да отпушим бъбрека на пациентката, което става посредством поставянето на стент. Конкремента или камъкът беше в пикочопровода, в дясно, някъде на това ниво, може би между 5 и 10 см след пикочният мехур. Тъй като камъкът беше голям, не успях да извадя камъка и не сме пристъпили към разбиването му, тъй като бъбрекът е възпален с инфекция вътре в него и трябва да се постави стент, за да може да се отпуши бъбрека. Пациентката беше в къщи с антибиотична терапия 2 седмици, за да може вече да спадне възпалението и да се изчисти инфекцията. Постъпи вчера в нашето отделение. Този камък не се вижда с рентгена, което означава, че ние не можем да разбиваме външно този камък, тъй като имаме апарат за външно разбиване. Но понеже ние не можем да го видим с рентгена, се наложи да използваме нашия лазер. Операцията протече много гладко, стенда беше свършил своята работа чудесно, установи се камък между сантиметър и сантиметър и половина, който беше се вградил в тъканите на пациентката, което е доста опасно, тъй като това ще доведе само до едно допълнително запушване, отново инфекции. Просто трябваше това нещо да се случи и то в, не бих казал спешен порядък, но със сигурност трябва да се направи. Операцията протече гладко, камъкът се разби на много ситни фрагменти, които наподобяваха златен прашец. Около 30 минути някъде беше продължи операцията. Пациентката вече си е в стаята. Тя ще остане отново с стент, тъй като манипулацията също сама по себе си може да предизвика възпаление. И е важно той да стои отпушен. Вече, вероятно, след 1-2 седмици отново ще дойде, за да можем да премахнем този стент и оттам нататък пациентката вече няма да има, и тя вече няма, но се надяваме, че няма да има повече проблеми.